Здравейте хора и добре дошли в днешното видео, където ще ви покажа един от най-добрите начини да изкарате пари в един от най-големите сървъри на света, Donut SMP. Всъщност метода не е труден и може още с започването на играенето на самия сървър да използвате този метод. Тъй че да, останете до края на видеото, за да разберете дали проработи. А сега да започваме. Така, първо ще ни трябва Spruce Biome, защото това дърво е всъщност най-харесваното като цяло в играта и в сървъри. Тъй че сега набързо ще трябва да вземем малко дърво. Тъй че да. Сега, след като има някакво спрус дърво, цялото това ще го крафнем в трапдорове. Със сигурност чуете за какво подявалите сами трапдорове. Ами, тези трапдорове трябва да ги продадете в Action House, което мисля, че е съкръщение на английски от заложна къща или нещо такова. АХСЛ 50 000. Ако искате, може и повече, може и по-малко. Сега само трябва да чакате да ги купят. През това време може да чупите още дървета, брадва и спрус гора. Ето, някой тук що ги купи. Айде, всичко е топ. Та хора, ако ви е харесал този видеоклип, не забравяйте да се абонирате и да лайкнете, също да напишете някой коментар, за да знам какво ви е мнението, защото вие така ми разбивате сърцето, моето деликатно сърце. Да, абонирайте, лайквайте, споделяйте, препоръчайте канала на други хора, защото, както знаете, ме самата най-известните хора. И да, това беше за днеска от мене. Айде, ще се видим други.